Когато мислим за бъдещето, не трябва да забравяме миналото си. Горди сме с миналото, уверени сме в бъдещето. Висококачествени продукти и иновации – това е традицията в Мегле и основата на нашия успех повече от 125 години. Повече от век Мегле не е просто име, а е също така и символ, свързващ традицията и прогреса, приемствеността и постоянното развитие. Марка Мегле – традиция, иновация, успех и качество. Качество, базирано на традиционните ценности, но и на производствена база, последна дума на техниката. Основана през 1887 година от Йозеф Антон Мегле, днес организацията е семейна компания, вече трето поколение. Стартирала като малка фабрика за сирене близо до Мюнхен, Мегле днес вече е голям международен бизнес за млечни продукти и производство на суроватъчен протеин с централно управление във Васебург. Хилядите служители на Мегле дават всичко от себе си всеки ден, за да печелят и възпроизвеждат доверието на клиентите, доставчиците и потребителите. Както във всяка друга държава, инвестицията на Мегле в България се основава на базата на солидно ноу-хау и непрекъснат стремеж за добавяне на стойност в ежедневието на хората чрез доставка на продукти и услуги с безкомпромисно качество. Точно българският потребител е в основата на ежедневните дейности на тази глобална организация. Дългосрочната удовлетвореност на клиента е наша основна цел. Работейки в силно конкурентна среда и все по-усложняващи се изисквания от страна на клиентите, ние полагаме непрекъснати усилия да се усъвършенстваме, за да продължим успешното ни развитие. Нашите действия се ръководят от желанието ни да гарантираме устойчивост и социална отговорност. Ние сме гъвкави и креативни, но въпреки отвореността ни към нови идеи, държим на безкомпромисното качество. Това е движещата сила за поддържане на независима дейност въз основата на вече утвърдената семейна корпорация. Като иновативна глобална марка, ние искаме Мегле да се развива професионално в служба на хората. Това е нашата мисия. Затова ние искаме да направите рационален избор и да ни гласувате доверие. Мегле е пример за коректност към доставчици, клиенти и служители. Движещия фактор в компанията е човешкия ресурс. Много добър екип от високо квалифицирани специалисти. Ние сме мотивирани и отговорни за производство на висококачествена продукция и услуга. Полагаме ежедневни усилия да възпроизвеждаме най-добрите практики. Тъй като доверието е нещо лично, Мегле структурира бизнеса си в синхрон с спецификите на местния пазар. Споделяйки международно ноу-хау, ние прилагаме нашето знание, за да докоснем сърцата на българите. Водени от уважение към българската традиция, ние инвестираме в модерно оборудване, за да постигнем най-високо качество на това, което българите ценят най-много. През 2009 година фирма Мегле инвестира в Шумен в нови производствени мощности и производствени линии от най-висок клас. За да се осигури най-доброто качество на млякото, докато достигне до потребителя, то се пълни в асептична среда в опаковка, която го предпазва за много седмици. Постигаме дългия срок на годност на ултрапастеризираното и на високотемпературно пастеризираното мляко само чрез топлинна обработка и отлична опаковка, която не позволява контакт на млякото с външната среда. Не се добавят абсолютно никакви консерванти,
Разчитаме само на топлинната обработка, отличната опаковка и правилното съхранение, които осигуряват дългия срок на годност на млякото преди отваряне. Както можете да очаквате, ние гарантираме безкомпромисно качество и на кисело-млечните продукти. Оборудвани с технология от последно поколение, преди да напълним кофичките с първокачествено мляко, те се дезинфицират на 120 градуса Целзий. Представете си какво трябва да бъде качеството на тези кофички, за да устоят на 120 градуса Целзий. По производствената линия, преди да се запечатат опаковките, кофичките се движат в тунел, който ги защитава от външната среда. Мегле високо цени местните традиции и напълно споделя гордостта на българите с толкова перфектно балансирана храна, каквато е киселото мляко. В стремежа си да отговорим на най-високите очаквания на българите, ние внимателно подбираме културите в закваските на киселото мляко – Streptococcus thermophilus и Lactobacillus bulgaricus. Ние гарантираме, че постигаме дългия срок на годност на нашето кисело мляко без консерванти. Качественото мляко и опаковката, наред с безупречната хигиена и хладилно съхранение, формират този дълъг срок на годност. Много искаме да знаете, че до края на срока на годност на нашите млечно-кисели продукти ние гарантираме висока концентрация на полезните за здравето бактерии Streptococcus thermophilus и Lactobacillus bulgaricus. Независимо дали сте гурме ориентирани или имате фокус върху нискокалорична храна, разнообразието от възможности, които ние ви предлагаме, има за цел напълно да удовлетвори потребностите ви. Изборът на закваски с определени пропорции между Streptococcus thermophilus и Lactobacillus bulgaricus, наред с избора на доставчици на първокласно мляко и опаковки, са само началото. Грижата и контрола за поддържане на най-високите стандарти за качество са ежедневие на всички във фабриката ни в град Шумен. Задължително стриктно проверяваме млякото преди да го вземем от фермата и правим пълен анализ в нашата лаборатория преди да го приемем във фабриката. Проверяваме готовия продукт преди освобождаването му и пазим контролни проби до края на срока на годност. Имаме високи изисквания и осъществяваме постоянен контрол върху съхранението и транспортирането на готовата продукция. Фабриката на Мегле България е сертифицирана с международните стандарти ISO 22000-2005 и IFS, осигуряващи безопасност на храните във всяка стъпка на производствения процес. От танка за съхранение млякото преминава термична обработка, гарантираща унищожаване на останалата вредна микрофлора. От машините за пастюризиране, стерилизиране и хомогенизиране в приемно отделение, млякото преминава в машините за разфасоване. Всяко от тях има определен капацитет за производство, който определя количеството на постъпващата суровина. От производствената линия постъпва контролирана и готова продукция. Безкомпромисно качество и страхотен вкус. Това се случва, когато стриктният немски контрол на качеството върви ръка за ръка с българската традиция. И кой, ако не Мегле, ще предложи на българския потребител този уникален традиционен български айрян в традиционната кофичка, но с двуслойна капачка, за да се насладите напълно на напитката в познатата и удобна опаковка.
Мегли е за щастие.